Това е кошера, който имаше около пчелите, на когото откриха кар. И ясно се вижда, че кълбото в центъра си е на 1, 2, 3, 4 рамки и отстрани има още обхват около по 2, значи става на 8 рамки. Значи от тук, като се почне, има плътно пчели долу, тук има плътно долу и тук вече няма. Тук има много малко. Първо се разклаща тубичката, отваря се капачето, така, и се налива на струйка към пчелите и същевременно, ако се стича, ако няма пчели, да се стича по рамките, да не да пада между рамките чак долу. В общи линии това е. И резултатът за сега е много добър, но тепърва то все още се изпробва във времето и се доусъвършенства. Това е 98-ми кошер. След третирането на 21-ви, мисля, че беше, сега ще проверим какво е паднало. Отваряме капака. И поглеждаме дъното. Както се вижда, има много паднала кар. Общо, това на пръв поглед са около не повече от 200 акара, което е сравнително много малко. Не чак толкова. Тук съм изкарвал по 500 наведнъж. Не повече от 200 акара. Така, изтърсваме дъното. Ето го акара. Има около 200 броя. И отваряме кошера да видим каква е силата на пчелното семейство. Каква е силата на пчелното семейство? Дръпни се. Ето е силата. Както се вижда, той е на близо 7 рамки. Кълбо. А и това е в общи линии. Това е. Връщаме капака. Семейството е силно.